Здравейте! В това видео ще покажем как да сменим ето тази информация в сайт, който е за недвижими имоти, в готов сайт вече, който сме си направили, как можем да сменим всеки един елемент изключително лесно от административния панел. В административния панел от настройки на сайта, ето от тази опция главни настройки. Като дойдем на главни настройки, виждате, имаме опция всяко едно нещо с включване и с изключване можем да го спираме или пускаме, или да го донастройваме. По този начин получаваме готов сайт за недвижими имоти, без да се налага да плащаме на програмист някакви значителни суми. Ето в момента имаме адрес, който ще публикуваме на адрес. Можем ето така. Съкратен вариант ще напишем на адреса, защото може да няма място за изцяло да се изпише. Обърнете внимание, този адрес трябва да бъде написан в третото поле на руски, а в средното поле трябва да е написан на английски. Ето по този начин и натискаме запази. Когато се излезе съобщение, че информацията е запазена, натискаме на сайта, рефреш и виждаме, че вече обновихме тази информация ето от тук. Имаме възможност да вкараме два телефона. Ето ги телефони в хедъра. Ето ни двата телефона, които искаме да поставим. Първия. Имайте предвид, че на английски и на руски е по-добре телефона да е с 359. Тоест, вижте, когато скролнем цялото поле, и за да го виждаме в цял размер, можем ето по този начин да си дръпнем страничното меню, за да ни е по-удобно. И въвеждаме телефона ето по този начин. Във второто поле за телефон въвеждаме втория телефон. Ето тук. Вкарваме третото поле. По принцип трябваше да сейфваме едно по едно, да сейфваме двата телефона. Връщаме се в сайта, рефрешваме. Ето в момента го сейфахме. Не е много естетически, когато в един случай без 0, в другия случай с 0. Затова трябва да го еднаквим. На български ще го сейфваме да е еднакво. Ето по този начин да е еднакво и в третото поле е с сайта. По същия начин го сейфваме. По този начин въвеждаме информацията и прецизираме модулите един по един, за да получим вече завършения вид на нашия уебсайт за недвижими имоти.